D'accord, il existait d'autres façons de on est più nous aider dans ce silence aveugle. J'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on faisait. Chers invités, nous vous offrons un menu français composé d'une entrée, un plat principal et un dessert. Pour la préparation de ce menu se sont engagés tous les élèves et les professeurs qui ont visité la ville du Remiremont en France et le lycée professionnel Camille Claudel grâce au programme Erasmus+. Добър вечер на всички гости, добър вечер на тези, които ни уважиха. Специално изказвам и благодарност на нашата директорка госпожа Лусова, която ни даде възможност с този проект да отидем във Франция. Ние бяхме в професионално училище Камил Клодрет в Ремирemont. Бяхме първата пилотна група с 6 ученика и аз един учител, който ги наблюдавах. 20 дена бяхме във Франция и реално работихме в работна среда. Имахме невероятни преживявания първата седмица с учениците от тяхното училище и моите ученици имаха невероятни преживявания в тяхните обекти. Работихме в 3 обекта и трите бяха частни обекти, бяха невероятни обекти. Единия беше линови, където непрекъснато ни канеха на гости, защото много добре се представяха нашите ученици. В другите два обекта също добре беше представянето ни, но споменавам този обект, защото нашите ученици получиха покана да се върнат във Франция и да работят във Франция. Имахме невероятни преживявания и всичко беше по един невероятен начин. Това, което сме ви приготвили, е по френски традиционни рецепти, тъй като французите обичат много сосове и ние всичко сме приготвили с много любов, заедно с първата група ученици, с втората група ученици, с господин Янакев и госпожа Светла Тодорова, инженер-технолози, обществено хранене. Благодаря. Ние се надяваме чрез тази презентация на проекта да постигнем резултат, освен разпространение на резултатите на това, което сме научени, да мотивираме повече колеги в правене на проекти, повече родители да се запознаят с това, което тяхните ученици, тяхните деца са научили, пребивавайки в Франция за 20 дни. Тази вечер сервира специално меню. Искам да го представите. Основното ястие Le plat principal est filet du saumon sur un canapé de légumes. C'est un saumon à la vapeur sur un canapé de purée de pommes de terre avec carottes et une sauce de beurre. Менюто е както беше във Франция. Имахме едно чудесно преживяване с група ученици от 6 човека, първата пилотна група, която замина за Франция. И там основно те работиха и менюто е чудесно. Значи имаме една фантазия от яйца върху подложка от моркови, заедно с един сос айоли. Имаме сьомга върху пюрета и моркови с нещо страхотно, фантазия. И един хубав десерт, който е ябълков пай със специален сос шантили. Понеже в един такъв проект има и обмяна на опит, какво им показахте ви, на какво ги научихте, какво им харесва от българската кухня? Ние направихме презентация на българската кухня, носихме странджанско дядо, носихме луканка, носихме бабек и съответно направихме баница с български кори, баница с сирене, нещо страхотно, в самото заведение Линови, където бяха нашите ученици. По проекта имаме 4 групи от учители, по 6 броя учители, в 4 дестинации, по 10 дни да бъдат във Франция, обмяна на опит в училището.
и 4 групи от по 6 ученика за по 20 дни, заедно с по един преподавател, да бъдат на една седмица обмяна на опит и 2 седмици на стаж при работодатели в град Ремирмонт. Работодателите са осигурени от френското училище, с трудов договор са учениците, работят на време, което им е определено от работодателите. Работодателите споделиха, френските работодатели споделиха, че са много доволни от знанията, от отношението, от уменията на българските ученици, защото те ги сравняват и с немски, и с полски, даже и с техните френски стажанти. И нашите деца също са много доволни. Очакваме това, което се очаква от една мобилност на учениците, да разберат нещо повече за френските ученици, да усъвършенстват езика, да разберат повече за начините на работа, за условията, за рецептите, ако щете, за начина на обучение, за живота в тяхното училище. А от учителите, това, което споделиха до сега са били 2 групи учители, това, което споделиха учителите, добрата организация в френското училище, добрата дисциплина, това, което правим тая вечер и по идея на френското училище. При тях има такъв момент. Направили се разгласа сред обществеността в града и в 2 дни в седмицата правят меню, което 1 месец преди това по интернет са го съобщили на обществеността и който се запише и се плати една символична сума, участва на обяд или на вечеря в училището. Вечерята се подготвя от учениците и се сервира от учениците. И това е една много добра практика, която са успели в това училище да я наложат. От няколко години, може би от 5-6 години я правят. Ние с това представяне тази вечер на нашия проект ще се опитаме по-нататък да мултиплицираме този ефект, да положим усилия да разпространим уменията не само на френската кухня, а изобщо уменията, които нашите деца могат да покажат сред обществеността. И ако наложим една такава практика в определени дни, с определено предварително меню да идват в ресторанта гости, за нас ще бъде постижение, защото в по-реална среда по този начин ще бъде подготовката на учениците. Проектът е финансиран по програма Еразъм Плюс, която дава възможност за повишаване на професионалната подготовка на обучаеми служители и съответно е финансиран. По тази програма нашия проект всъщност включва 4 групи ученици по 20 дни. Проектът нарича мобилност престоя в чужбина, по време на който се провежда обучение и стаж. Тези 4 групи ученици се състоят от 6 ученици и 4 групи от учители, също по 6 колеги в тях. Тази вечер ще ви бъде сервирано, което преди това е приготвено от учениците, ръководени естествено от учители професионалисти, меню френско. Френската кухня е доста изискана и доста сложно технологично, но мисля, че ние доста сме се приближили. Това ни е стремежа да научим нещо ново и съответно да го приложим за в бъдеще и в гимназията. От гледна точка на това, че ние имаме задължително избираема подготовка по различни видове кухни, включително европейска, но френска точно нямаме. Бяхме там 20 дена, като първата седмица бяхме в тяхното училище, учихме с техните ученици, след това работихме в техни заведения. Има ли нещо, което остави така траен спомен в тебе, което ще ти е полезно и в това, което учиш? Ами да, тяхната дисциплина, спокойствието им, всичко. Това е сертификата, който представя това, че сме участвали в чуждестранен проект в друга държава. Има номера на проекта, двете страни, училището Асен Златаров и училището Камий Клодей в град Ремирмонт. Ваше лице, ръководството на училището показва, че спазва традициите и всъщност тези пари, които тази вечер съберете, вие ги съберете в името на една кауза. Каква е тя? Каузата е, наближават коледните празници и ние имаме традиция да подпомагаме социално слаби деца. Специална комисия определяме, ще имаме благотворителна вечер
през декември, по-късно благотворителен базар и всичките тези пари, които комисиите съберат, по определени от класните ръководители деца ще бъдат раздадени в навечерието на празниците. Имаме традиция от 6 години да подпомагаме ученици. Включваме и родителите от няколко години с тези благотворителни вечери коледни, които правим. Те по-скоро са търг. Продаваме компоти, сладки, торти, пити, всичко такова, за да могат да се съберат средства. Символично направени произведения, децата, които правят, суровакници и всякакви други неща. Целта е да подпомогнем социално слабите ни деца, които стават все повече и повече в последно време.